която е за Бонка от Русе, която е нападната с нож. Вярваща, служи на Бога, нападната от клошар. Тя му говорила за Бога, той след нападението се самоубива. Рани по цялото тяло от ножа. Има, сега в момента шепне и трудно преглъща. Има рани на гърлото. Иначе е извадена от интензивното. Добре. Господи, Твоята милост просиме, Боже, за тази сестра. В името на Исус, моля Те да сложиш плът навсякъде, където е разкъсана, да възстановиш плътта й. Нека да се съединят кожа с кожа, месо с месо, жилите да се съединят, Господи, където трябва да се покрият раните, Божие, да се възстанови тялото и в името на Исус. Те молим за изцеление на тази сестра. Изцели тялото и съвършено в името на Исус, да Ти отдаде слава и хвала. О, Боже, молим Те в името на Исус за спасение, за избавление на тази сестра Бонка от Русе. И ние искаме възстановяване пълно на тялото ѝ, за което Ти благодариме. Аз ти благодаря, Господи, Ти отдам слава и хвала в очакване на това, което Ти правиш и ще направиш. И също така, Господи, Те моля и за този брат, който казва, че има изкривяване на гръдната кост. Заповядаме на тая гръдна кост да се намести. Сложи на гърдите си ръката, братко. Веселин, сложи ръката си и заповядай и ти, нека гръдната кост да се изправи, да застане в правилна позиция. В името на Исус мъмреме този дух на немощ в костите и искаме напълно да бъде изцелен и възстановен този брат. В името на Исуса благодарим Ти, Ти отдаваме слава, Господи. Благодарим Ти, Ти отдаваме слава. Халелуя. Благодарим Ти.